Oh, das ist mein Werk und ich wollte an das gestiegen. Mir nicht mehr skip macho, ich mein es mehr komisch, das Kategra. Okay. Ah. Et brete, meine Videos. Okay. Что? Тук сам. Ладно. Ай, вода са. Ти визуалисти, прасе слабо. Дам лайк. Добре, това е втори епизод, ако не се лъжа. Или трети. Не знам, там някак да ги служи. Окей, аз ще ги... Ело, тук съм се прикрил. Ще ги дръпвам. Ти бъди готов. Готов ли си? Дърпам. Само някой да се покаже. Дърпам го. Опа, чай, не успях, сори. Ето, издърпах горилата. Ето, втори път. И аз съм това. Аз тук ги мажа. Ох, добре, за сега сме доста добре. Само това кило. О, дива! Задна, долна! Да, линк към неговия канал ще намерите долу в тайм и заглавието. И сега някъде ще ви излезе една точка. Натиснете я задължително. Той прави много готини видеа. Аз му ги гледам. О, той гре много ми здрави. Трябва да го убия. Добре, и така може. Само 5 кило. Колко? Колко кило имаш? Колко имаш? Сега. О, това е много зле. Не, не е огнен. Умря? Фурлих се! Не е погана Фурлих се. Трябва да виж после клипа. Им всъщност да. Трябва да виж клипа. Ей, тук да го падна. А така. Имам заредено прасе. На кой? Ще спиш? Ама, кошмариш се сънуваш. Опа! Чуете съм с микрофон от PlayStation-а. Той не е най-добрия, дори е най-ужасния, ама все пак. Хвара! Не мога да я хвара! Не мога да я сваля! Утре ще прикрия малко. Падате! И аз ти хвърлих.
Und ich habe eine Birne. Kau keine Mauer. Аз го направихме. О, добре, връщаме малко. Пази се. Я пак ви. Play of the game. Ah, oh, maravilhoso.